Здравейте, приятели! Вие сте с канал Първолаче. Днеска ще говорим за първите мачове от нашата поредица. Не са от съвсем първия, който беше Германия-Шотландия. За него не успяхме и започваме малко по-късно. Но пък сме ви подготвили за днеска доста интересни мачове. Надяваме се да ви е интересно. Така, започваме с мача Франция-Австрия, който беше вчера от 22 часа. Франция би Австрия с 1-0, обаче този един гол не го вкара Франция, а Австрия си го вкара на себе си. Мбапе искаше да подаде на съотборник, но топката попадна на главата на австрийски играч, който искаше да я избие, обаче вместо да направи това си вкара автогол. По-късно Мбапе му се случва нещо с носа и започва да му тече кръв, затова е принуден да спре своята игра и да си тръгне от мача, затова дава и капитанската лента на друг играч. Следващия мач, който ще коментираме, е Белгия срещу Словакия. Като Словакия е била Белгия с 1-0. Обаче това можело да не стане, защото белгийците са били вкарали 2 гола преди това. Двата гола са били на Лукако, обаче първия ВАР са го отменили за засада, а втория ВАР са го отменили пак за ръка. Последният матч, който ще коментираме сега, е Румъния срещу Украйна. Румъния би Украйна с 3-0, което от никого не беше очаквано. Всички си мислеха, че ще бие Украйна, обаче ето, Румъния ги е разбила с 3-0. Така, днеска има два мача: Турция-Грузия и Португалия-Чехия. Турция-Грузия според мен ще бият Турция, а пък Португалия-Чехия според мен ще бият Португалия с 2-0. Вижте, ще го публикувам дори преди мача, да не си помислите, че вече знам резултатите, не ги знам, но моите предположения са такива. Надявам се първото видео от поредицата да ви е било интересно. Иначе това беше за днешните и вчерашните мачове. Чао и до нови срещи!